Оксана. А можно сейчас перевод? Всем привет. Здравствуйте, новсички. Меня зовут Оксана. Казумсю Оксана. Я очень хотела поблагодарить за этот год, который прошел. Я бы хотела поблагодарить за тази година, която ми минала. И для некоторых она была очень тяжелая. За некоторых от нас беше много тежка. И у меня было не прям тяжело, это был не прям тяжелый год. И за меня не беше толкова тежка годината. Но вот в этом году все мечты, которые, ну, большинство мечт, которые я себе составляла давно еще. Обаче през тази година всички ми мечти, които исках да се изпълнят през тинейджерската ми възраст. И они исполнили се в этом прошедшем году. В тази година се изпълниха. И това беше първата година, когато живеех сама и се издържах сама. Я благодарна родителям, которые меня отпустили. И съм благодарна на родителите ми, които ме пуснаха. Ну и по-любому они вложили много всего тем, что я пользовалась. И са вложили много в мен, който съм ползвала, различни навици, черти от характера ми. Почти все хорошие. Почти всичките са добри. И в этом году сбылась моя мечта полетать на самолете. И през тази година се сбъдна мечтата ми. Да, летя с самолет, 4 пъти летях с самолет. Да, это было страшно, и все это делала сама, и даже... И беше доста страшно, и всичко управих сама. Потому что думала, что полечу когда-то с кем-то. И винаги си мислях, че с някого ще пътувам. И все эти разы летала сама, и это было... Обаче всички тези пъти пътувах сама. И я волновалась немного. И малко се притеснявах първите пъти. И една подруга сказала. И една приятелка ми каза. Представляй просто, что ты находишься ближе к Богу. Представи си, че си по-близо към Бога, докато летиш. И на мен ми помогна. Беше много красиво. Еще получилось поступить в университет. Успях да вляза в университет. Я очень сильно волновалась, как я буду работать и учиться. Много се притеснявах, как ще работя и уча едновременно. И возможно, это было бы невозможно. И може би това не би било възможно. Если бы я не была на той работе, на которой я сейчас. Ако не бях на работата, където съм. Потому что там не разрешают быть на учебе, сколько мне нужно. Защото там ми позволяват да бъда, да уча колкото ми е нужно. Конечно, нужно, чтобы мне платили меньше за это. Разбира се, ми плащат по-малко. Получается, этих денег хватает. Обаче ми стигат тези пари. Вот, и я очень благодарна Наталье Геннадию, которая... И много съм благодарна на Наталья Геннадий, които и в църква са ми пастори, и в къща, и на работа са ми шефови, и са навсякъде. И през тази година у меня вот несколько раз заканчивались деньги прям полностью. Няколко пъти ми свършваха парите напълно. Странно, что я чувствовала себя очень хорошо. И странното беше, че се чувствах добре. И в этом году Бог ми показал. И през тази година Господ ми показа, что он никогда не оставляет. Че той никога не оставя. И вот если нужно там 200 евро. И ако ти е нужно 200 евро, то ты их получишь. Ще ги получиш. Просто вот сколько, как вчера мы играли в игру Cash Flow. Вчера играхме на игра Cash Flow. И там вот, что ты хочешь? И там каквото поискаш? Надо четко поставить цель. Трябва точно да си поставиш цел. И тогда, ну, возможно, ты получишь это. И тогава ще го получиш. Потому что часто я заметила, что ставлю цели и разпущу. Защото често забелязвам, че си поставим някакви неопределени цели. И они не сбываются, потому что непонятно, что должно сбыться. И те не се сбудват, защото не ми е ясно какво трябва да се сбудне. Еще получилось ездить в Германию к новым друзьям. Успях да потом в Германии при нови приятели, с които се запознах на Трес Диас. Вот, это там был один пастор, и я пошла и там беше един пастор, на 1 януари отидох на църква. Хорошо, что церковь была с 2 часов. Добре, че беше от 2 часа. Вот, то, что обычно у нас на 1 января, если попадается, то это выход... ну, обычно выходной. Первый. Защото обикновенно първото ни служение е почивен ден. И там церковь была намного меньше. Там църквата беше много по-малка. И я подумала, и си помислих, колко е голяма църквата ни. И там ребята, которые были, говорили, что у них дети. И хората, които бяха там, казваха, че има деца. И на детском они очень индивидуални. И на детското служение са много индивидуални. Всеки се обслужва сам. Да, и они не могут, нет навыков коммуникации между собой. Нямат навици за комуникация и помежду не си. И те казват, колко са ви общителни децата. Те... дадоха като пример Павел на Александра и казаха, че е доста общителен и дружелюбен. И
дети были как наши дети. И те сестрами децата им да са като нашите. Поэтому еще благодарность служителям детского служения. Из-за того благодарности на служителите на детското служение, че воспитават децата ни и на родителите, разбира се. Вот, поэтому все молодцы. Браво на всички. Всички добре са преминали през тази година. Вот. Еще у меня был опыт общения с одним мужчиной. И си имах опит с общуване с един мъж. Вот. И я же так сильно хотела как бы отношения. И аз толкова силно исках отношения. Но когда я приблизилась к этому... Обаче, когато се доближих да имам отношения, си помислих колко е добре да съм сама. И затова мисля, че не е нужно да бързаме. И наслаждаться временем, когда если вы еще сами. Ну, почти все. И да се наслаждаваме на времето, докато сме сами. Който е сам да се наслаждава на самотата си. В то же время мне показал был пример, как обаче, в същия момент имах пример как трябва да се ухажва едно момиче. И, например, я раньше думала, что странно, что у девушек всегда припады настроения. И си мислех, че е странно, че момичета имат припадъци в настроение. И мъжете трябва да се справят по някакъв начин. И аз си мислех, че с мен няма да се случва такова нещо. И докато се разхождахме в Австрия, в Линц, града беше много хубав и трябваше да се радвам. И неочаквано настроението ми се развали. И просто половин час вървяхме и се мълчахме. И той каза, изглеждаш разстроена. Трябва ли да се сетя какво се е случило? И на мен ми стана смешно. И казах, о не, и аз съм такава. Вот. Ну, просто, чтобы было весело, просто да ви разсмея, го разказах. Вот. И еще они были очень гостеприимны. И те бяха много гостоприемни. И я не привыкла к такому. Не съм свикнала на това. И ну, я ничего не готовила. И нищо не съм готвила, не съм чистила. И как-то тяжело было принимать. И ми беше тежко да го приемам. Обаче беше много готино. Спасибо всем. Благодаря на всички.